Здравейте! Днес ще си поговорим за това по какъв начин можем да оптимизираме базата данни на WordPress и по-конкретно WP Post таблицата, в която се съхранява информация за всички страници и публикации. Доста честа причина за нейното неимоверно раздуване е в личния си опит съм виждала над 100 мегабайта размер за тази база, за сайт, който реално има няколко страници и под 10 публикации, е съхранението на ревизии. Какво са ревизиите? Това са просто предходни версии на една страница или на една публикация, които могат да бъдат възстановени, т.е. може да гледаш на тях като на бекъп. И ако дадена страница или публикация е била редактирана многократно, за всяка нейна редакция се съхранява ревизия, което ще рече, че се съхранява едно пълно копие на тази страница или публикация. Ако не бъдат ограничени, изтрити или изобщо спрени, ако в случая няма необходимост да бъдат съхранявани, ревизиите могат да доведат до такъв огромен размер на базата, което пък от своя страна води до първо по-бавното зареждане на сайта и второ до напомняния от страна на хостинг компанията, че трябва да оптимизирате своята база или да закупите по-висок план. Обикновено плановете при споделените хостинги позволяват до 1 гигабайт пространство за базата данни, което колкото и да е много, при някакви такива обстоятелства изобщо не е толкова трудно да се запълни. В тази връзка в днешното видео днес реших да ви покажа, също и в статията, която може да откриете под видеото, по какъв начин може да оптимизирате тъкмо тази таблица и как да направите така, че всички ревизии да бъдат първо изтрити, второ да определите конкретен брой ревизии с пост или страница, които да се съхраняват. Без да губим повече време, нека да започваме. За да направим необходимите оптимизации по базата, е необходимо да я достъпиш посредством PHP и да се чувстваш комфортно да работиш в него. На пръв поглед изглежда малко объркващо, но в действителност няма нищо толкова страшно. WordPress се състои от 12 таблици, в които съхранява информацията си. Вече в зависимост от плагините, които използваш, те могат да бъдат и повече, както тук виждаме. Но това, което е необходимо да направиш, е като начало да ги сортираш по размер. В този случай ще видиш, че пост таблицата е с 23 мегабайта, което в моя случай, тъй като това е вебсайт с една единствена страница или лендинг страница, е много. Както споменах по-рано, може да се наблюдават и размери от порядъка на 100-150 мегабайта, така че сортирането по размер ще ти даде повече представа коя точно е таблицата, която най-много задръства базата данни. Ако я отвориш и скролнеш съвсем малко, само секунда, върнах назад, ако я отвориш, само отново да ги сортирам по размер, така, ще видиш, че голям процент от нейното съдържание е именно заради различните ревизии, които имаме за тази страница. Тук ще видим, че можем да направим следното. Както съм описала и в статията, която придружава това видео, може директно да отидеш в Tab SQL, от който много кратка команда ще зададем, която отново повтарям, ще може да видиш и в статията, която придружава това видео, именно ще кажем и ще зададем една нова заявка, която ще казва следното. Изтрий от таблица, която в случая имаме обикновено WordPress съхранява т.е. именува своите таблици с WP долна черта. В този случай е MRY Posts, само че без кавичките, извинявайте, MRY долна черта
Posts. Искаме всичко, което е с Post Type Revisions или Revision, да бъде изтрито. За пост-тайповете или къстъм пост-тайповете също така има и друго видео на сайта на DevBlondie, което всъщност ще поставя ето тук в този момент, ако ти е интересно по какъв начин можеш да създаваш различни видове къстъм пост-тайпове. Но това е командата, с която ще направим SQL заявка към сървъра и ще кажем, че желаем да изтрием всички постове, които са от тип ревизия и се намират в ето тази база, в тази таблица. Веднъж направили или изписали заявката, просто кликаме върху бутон Go, което на практика какво ще направи? Ще изпълни нашата заявка. Виждаме, че са изтрити 592 реда данни от тази таблица, което би трябвало вече доста да е оптимизирало нашата таблица. И сега, ако се върна отново в основната директория на таблиците и отново ги подредя по размер, все още може би не се е отразила моята малка промяна. Така, нека да отворя, само за да погледна. Така. И може да видим, че Post Type, къде си? Post Type, вече нямаме нашите ревизии, което означава, че всички такива типове са били успешно изтрити, което неимоверно ще се отрази в размера на таблицата и със сигурност няма да бъдат тези 22 мегабайта или дори повече, в зависимост от различните сайтове. Нещо друго обаче, което можем също така да направим, веднъж след като сме изтрили ревизиите, е в WP config файла на нашия сайт. В WP config файла на нашия сайт, веднъж след като сме изтрили всички ревизии, които задръстват неимоверно базата, можем да добавим правило, което на практика да каже на WordPress, че желаем да съхранява не повече от определен брой ревизии. Тоест, WP Post Revisions, и тук може да окажем, че желаем всяка публикация да има не повече от 3 ревизии. Нещо друго, което може да направим в случай, че не желаем изобщо да имаме ревизии, няма необходимост от съхраняване на ревизии, е директно да ги изключим по ето този начин, с false. Веднъж запазвайки това правило, WordPress няма да съхранява тези записи. В случая аз ще оставя 3, тъй като е хубаво все пак понякога. Има полза от тези ревизии и понякога влизат в употреба. Но с тази малка оптимизация базата всъщност ще бъде значително по-олекотена и ще ни позволи да имаме значително по-бързо зареждащ уебсайт. Надявам се, че с това кратко видео успях да ви покажа по какъв начин може да оптимизираме базата данни. Разбира се, WP или префикс името на вашата таблица може да се различава, но пост таблицата не е единствената таблица, в която може да се пълни толкова много информация. В PostSmeta също се съхранява доста информация, която пък идва от различните page builder, ако ползвате такъв като Elementor, WP Bakery и прочее. Оптимизирането на пост таблицата и изтриване на ненужни ревизии е само един от начините за по-доброто и бързо функциониране на вашия вебсайт. Затова и ви окуражавам да го опитате. Може да влезете през cPanel в вашата апликация, да пустите PHP Admin и да видите какъв е размер на всяка една от таблиците, и ако точно пост таблицата ви се струва твърде голяма спрямо съдържанието, което имате, проверете за ревизии, които не са изтрити, и опитайте този начин. Разбира се, има не един и два плагина, които биха направили същото, но целта на това видео и на DevBlondie изначално е да ви покаже по какъв начин може да
постигате резултати без third party софтуер, когато той не е необходим. Нещо важно, направете бекъп на базата преди това. Ще се радвам да ми кажете в коментари в видеото или в статията на сайта на DevBondi от какъв до какъв размер сте успели да оптимизирате своята база и дали това видео ви е било полезно. До скоро!